Ох, тук много страшно. Какъв е това крак, бе? Под камайна. Извинете, какво искаш? Къде е кедефа? Страх, бе. Къде е кедефа? Столите врата отляво. Кой пита? Войно къскащи. Не ми приличаш на войно. По-малък си. Ха-ха-ха. О, страх мой. Ох, няма страшно. Аз ще го спаса. Но първо до кедефа. Късно е. О май гад. О май гад, какво да правим? Не ме ли питаш, бе? Оф, завете. Искате да кедефа ли? Залевам заете. Оф, какво искаш да бъда Трейси? Под камайна. Ох, кой наричаш под камайна? Теб? Тук много хора, бе, их пелиш. Аз съм много тъп. Да пак съм аз от рода Гъс Гарас и хвиска и борти моя гадост. Мраза и борти. Сега вече ще го науча едно хубаво. Ей, коя сти ма? Го държиш тук, ма? Тук не е тук, бе. Тук е събликалнето. Тук сам това е бът. И тебе искаш да не бъде? Сега ще го фърля в главата. Ако ме гледаш. Ох, без кашка малко. Сега ще го науча аз. Ей, под камайна, ако търсиш тук, ма? Сега ще сега не е хубаво. Ето, вземи дневника, тук пишеш как да... Така да не говориш като те бъд. О, не искам, аз имам такъв. О, какво да ме прави? Ей, имам идея. Бързо, скрий се. Никой няма тук. Ох, как искам да го неба. Ей, ще неба, и тебе ще неба. Не, не. Не го пипей, тапак. Лошо ме, умирам. Не го пипей, бе. Под камена. Да го правиш тук. Нищо. Не, под камена, какво правиш тук, бе? Под камена. Не мога да правя. Ей, ти го пипеш кафа.